Едно от най-разумните действия в разгара на лятото е покупката на Климатик. В най-горещия месец в годината специализираните магазини имат разнообразни изгодни оферти за климатизацията на дома. Изборът на подходящ климатик, който да отговаря на нуждите на съответното помещение, е много важен. Ако изберем климатик с недостатъчна мощност, рискуваме той да се амортизира много по-бързо от предвиденото. От друга страна, ако се презастраховаме и вземем климатик с повече от необходимите киловати, ще натоварим излишно сметката за електричество. Кои са важните фактори, от които зависи правилният избор на климатик и какво е важно да знаем, за да не рискуваме доброто си здраве? Това са въпросите, на които ще потърсим отговори от специалисти в следващите минути. Един от най-важните фактори при избора на климатик, това е кубатурата на помещението. Счита се, че за всеки един кубичен метър се равняват около 50 вата мощност. В зависимост от това дали има изолация или не, можем да увеличим или намалим процентите на отопление и охлаждане. Ако апартаментът ви е на първи етаж, тогава трябва да добавим до 10% мощност за отопление при нулева за охлаждане. Ако апартаментът ви е на 10 етаж, тогава трябва да добавим с по 10 на 100 за охлаждане и отопление. В зависимост от това дали жилището ви е югоизточно или югозападно, тогава не е нужно да увеличаваме процентите за отопление, а само за охлаждане, и то с около 5%. Стандартно стъклените мансардни прозорци, при тях е необходимо по-висок процент на охлаждане и отопление, защото са на открито. Не трябва разликата между външната и вътрешната температура да е повече от 5-7 градуса. Максимум 10 градуса. По принцип, климатизирането на помещенията влияе много благотворно на пациентите с сърдечно-съдови заболявания или на по-възрастните пациенти, тъй като когато организма е прегрят, сърцето е в условия на стрес, то трябва да бие по-очистено, за да може да раздвижва кръвта и по този начин да охлажда тялото. Когато подобни пациенти или хора се намират в климатизирана обстановка, кислородната консумация на сърцето им е по-малка и те по-лесно преживяват жегите. Правилото, че евтиното излиза скъпо, важи с пълна сила и при избора на климатик. В повечето случаи по-скъпите климатици, които са клас А, излизат много по-евтини, защото с самата работа, когато се ползва за отопление и охлаждане, те спестяват вложените пари. В момента най-актуалните цени на климатиците са 369 лева за обикновен климатик, който е предимно за охлаждане, и 1049 лева за инверторен климатик. Поддръжката на климатика се изразява основно в почистване на филтри. При постоянна работа те се свалят и почистват поне веднъж в месеца. Това е при условие, че не е много прашно и не се пуши. Редовната профилактика на филтрите помага за намаляване на риска от болести и за съответствието между зададените и действителните температури в помещението. Големи разлики от типа на 10-15 градуса водят до стресиране на организма и ако се седи директно под струята, охлаждащата струя, имаме реална опасност от настинки, и то тежки настинки през летния период. Специално внимание трябва да обърнете и на монтажа на климатика. В повечето случаи отклоненията от заводските параметри на климатиците се получават от некачествен монтаж. Така дори и най-добрата машина може да работи по-лошо от друга такава, въпреки че е проектирана с по-ниско ниво на енергийна ефективност.